Здравейте, географи! Днес ще видим произхода на 10 от най-вкусните плодове. Грозде. Смята се, че гроздето произхожда от Близкия изток, около днешен Иран, Турция и района на Кавказ. Гроздето се отглежда повече от 8000 години, което го прави един от най-ранните култивирани плодове, особено за производство на вино. Ябълка. Ябълките произхождат от планинските райони на Централна Азия, особено Казахстан. Има над 7500 сорта ябълки, отглеждани по целия свят, което ги прави едни от най-широко култивираните дървесни плодове. Череша. Черешите произхождат от Европа и Западна Азия, като доказателствата сочат към района близко до Каспийско и Черно море. Името череша произлиза от турския град Керазус, днешен Гиресун, където са били отглеждани череши и по-късно пренесени в Рим. Диня. Дините са родом от Североизточна Африка, особено от регионите на Судан и Египет. Древните египтяни са култивирали дини преди повече от 5000 години и изображения на дини са открити в древните египетски гробници. Смокиня. Смята се, че смокините произхождат от Близкия изток и Западна Азия. Смокините са едни от най-ранните плодове, култивирани от хората, датиращи от преди поне 11 000 години. Киви. Кивито произхожда от Китай, особено от долината на река Янца. Кивито е внесено в Нова Зеландия в началото на 20 век, където се отглежда в плантации и се изнася за Великобритания. Банан. Бананите произхождат от Югоизточна Азия, по-специално в района на днешна Малайзия, Индонезия и Филипините. Това, което обикновено наричаме бананови дървета, всъщност са гигантски треви, а не дървета. Банановите плодове ботанически са по-скоро подобни на горски плодове. Круша. Крушите произхождат от Централна и Западна Азия и района на Кавказ. Крушите се отглеждат от най-малко 3000 години и формата им се споменава в изкуството и литературата като символ на дълголетие. Кайсия. Смята се, че кайсиите произхождат от Североизточен Китай, близо до руската граница. Кайсиите са принесени в Европа от Александър Велики и са станали основна храна в средиземноморската и близкоизточната кухня. Портокал. Смята се, че портокалите произхождат от Югоизточна Азия, особено от Южен Китай и Северна Индия. Портокалите са хибрид на два плода – помело и мандарина. Те са внесени в Европа чрез търговия и стават широко разпространени в по-топлия климат. География. Всеки от тези плодове има завладяваща история и е пропътувал далече от мястото си на произход, за да стане обичан по целия свят. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате. Чао и до следващия път!